И тъгуване. Кажи като снимаш. Готова съм, снимам. Чакайте малко, хора, стигнете се, не ги разсмивайте. Добре, камера работи. Снимам. Добре. Зацикли. А там, където те заляха с поръчката? Там беше много яко. Бам! Малко тихо го чух. Бам! Звук! Хей! Още малко са на Да бе, да, добре. Окей. Но не го прави някакво флегматично. Айде още веднъж. Карай емоция. И това ли сега ли се сети да ми го кажеш? Сега се сетих. Защото ли това е жената? Това е жена ти, Бот. И в двата случая трябва да вкараш емоцията. На това те Обаче този убиха. път няма се ядосваш, нали? Си тъжен. Този път си тъжен. Снимам! Това за мейкинга! Снимам. Стоп! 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 Ние просто ще наблегнем на преградка. Са поставайте по-добре. Така се спори на бяд. Нема! Да си щупим кръв. Мамито им! Снимам. Дай сега някаква мега тъга. И сега се ядоси се едно, искаш си отмъстиш. Да, ярост. Малко ярост. Това ти как изнесе пушката. Снимам. Дай сега малко тъга. Погледни в очите, които ги няма. Не на оператора. Болев умрява, е. Ай, къмолева, бе!